Ясен Йорданов живее в къща с двор. Преди 5 години решава, че иска да има голямо куче. Докато търси в интернет, се влюбва в породата Newfoundland. Намира своя Рекс в Словакия, откъдето му го докарват на 2 месеца. Казва, че удоволствието да имаш куче от тази порода е огромно. Идва близва, ама ще ми скочи отгоре. Събарял ли те? Няколко пъти. Беше ми пръснал веждата. Като човек е, той постоянно е покрай теб, иска внимание, иска ти да му обръщаш внимание, той ти обръща на тебе. Сега Рекс тежи 80 кг. Грижите, които Ясен полага за него, не са по-различни, отколкото към по-малките породи. Разхожда го по 2 пъти на ден, реше го веднъж седмично и не яде повече от 1 кг храна дневно. Храни се с гранули и остатъци от обяда. Ясен би си взел още не 1, а 2 от тази порода. Казва, че Рекс проявява нападателност само към кучета от неговата категория. Към машкари трябва да са големи колкото него, иначе не. Ако са по-големички, нали от рода на каракачанска овчарка, ще се сбие задължително, трябва да го спра. Надвива ли? Били са го надвила, бе. Бяхме в гората, аз скоро на стрелбището на картала да го разхождам, бяхме там и едно момче се появи с един лабрадор. Лабрадор беше на 6-7 месеца. И когато лабрадора видя Рекс, и като се обърна и като избяга, 3 часа го търсихме с момчето, беше минус 15 градуса навънка. Не можахме да намерим кучето, накрая го намерихме. Нюфаундлендите са изключително добри пловци и спасители. Те са единствената порода в света, която в цялата история не е хапала човек. Децата много обичат Рекс. Всеки ден минават покрай оградата на къщата и го викат, за да го погалят. Не, хората си играят с него. Виждат го мечо. Ти се налага да му слагаш намордник? Не, аз не се притеснявам, нямам никакъв проблем. Никой не ми прави забележка, той никога не ми създава проблеми. Като всяко куче, Рекс пуска косми и трябва да чистиш след него, но пък приятелството му е незаменимо. Случвало се да прави и по-големи пакости, но с единственото желание да бъде с стопаните си. Веднъж много искаше да бъде с нас и ние го държахме навънка и той влезе с все врата. И дойде при нас и просто разби от ключалката и тя се отвори и той си мина през нея и дойде спокоен. С една маратонка в уста. Рекс още няма поколение. В областта е имало женска от тази порода, но открадната. Сега му търсят жена, за да стане татко. Нямам нищо против, ако може да ми намерите, даже ще си платя на човека, който просто да ми я доведе тук в двора и да е голяма поне наполовина колкото него. Трябва да е поне 60 кг, защото иначе няма да направим нищо. Тези големи черни кучета винаги впечатляват човека с голямата си сила, прекрасните си умения за плуване, силни инстинкти и доброжелателен характер. Нюфаундленди са имали Лорд Байрон и Емили Джикинсън, Томас Бингли и генерал Грант. Нюфаундленд е било и любимото куче на Робърт Кенеди.